За понятието липса на интерес при Кант. Основи на метафизиката на нравите. Превод Валентина Топузова. Никой не е длъжен да е кантиянец и аз не съм. Влизам тук временно в ролята на кантиянец с цел да се придвижа по-бързо към същественото, без да се връщам към метафизичните въпроси, с които съм се занимавал другаде и които биха утежнили съществено изложението. Върху морала Кант има най-малкото право по въпроса за феноменологията. Описва го такъв, какъвто ни изглежда, какъвто го живеем или смятаме, че го живеем вътрешно. Всеки чувства, че действие, извършено с корист, например правенето на услуга, с надежда за компенсация, губи веднага чисто моралната си стойност. Поради тази причина не можем да се съгласим напълно по този въпрос с утилитарист. Никой не отрича, че моралът може да има социална или индивидуална полезност. Но тя не е чиста проба морална, ако се свежда само до тази полезност. Ако не беше така, щяхме да имаме правото да измъчваме дете, примерът идва от Достоевски, стига това да увеличаваше благото на човечеството, което очевидно е неприемливо. Интересът не е несъвместим с морала, но между тях не може да се слага знак за равенство без риск моралът да се разруши. В това отношение понятието за безкористност става феноменологично много съществено. Едно морално действие може да има като резултат задоволяването на определен интерес, но има морална стойност само до толкова, доколкото мотивацията му не се свежда единствено до този интерес. Т.е. някаква част трябва да е безкористна.